В широколъшките песници участват 3 поколения от край време. Участниците сами изработват своите маски и се грижат за тяхното поддържане. Една маска се изработва за около половин ден. Тази година песенската невяста е особено атрактивна. Праща ми целувки през цялото време, аз съм здрава. Нацелувана от песенската невяста, ще съм най-здравата. В момента песеците извършват ритуала за ораване, оплождане на земята. Представлява този ритуал. Освен, че заорават с пътилката, те изпътисват. Широколъчани знаят какво значи. Удрят лекичко за здраве, разбира се. Обикновено носят и калами, в които поставят пепел, духват пепелта за берекет. Все едно, че стрелят, така духват. Сламата, която запалиха широколъшките песеци, е символ на злото. Те го изгарят. След което, както и аз съм правила в моето детство, ще прескачат на кръст огъня, прави го песенската невяста и старейшината. Много искам да благодаря на двете дами, които се сетиха точно къде да седнат. Страхотни се от тия всички хиляди, вие сте просто простено, нека да ви е. Това е и празник за прошка. Къде си седнали, Данчо? Виждам. Песенската невеста Махсус разкютка сламата и понеже се отурмила много хубаво, няма да я хапят и байки. След мъничко двама кукери ще бъдат впрегнати в рало. Имаш ли, Георги? Георги? Виждаш ли? Старейшината ще бъде зад ралото, а всички останали, разпръсквайки житото старейшината, останалите кукери ще минат и ще го зарият. Ето това е движението, с което песеците показват, че заравят житото. Може да каже. Да, капна ли? Не, чаквам да бъда. Заваля. Коя минута? Дай да те снимаш, там пусна филма. Песенската невяста има някакъв зор. Най-вероятно ще ражда. Тя беше бременна, това е символ на плодородието, след мъничко ще роди. Оказва се, че един от песеците, който има демонична сила, е убил песецката невяста и сега злосторника ще бъде наказан. Забелязвате, че ралото се превръща в бесилка веднага.
Отново наказване на злото. Злосторника ще бъде обесен от старейшината във всеки момент. Мамо, не ми се снима, бе. Изключи ми го. Ето това е включено, снимай. А не, и как се изключва? Изключи го, не. Ще го изпусна.